Тъй, днес ще ви покажа как да извличате ценна информация от иначе създадената с добра идея SEO на ДФЗ и регистрите на БАП, които по закон трябва да са публични и по подразбиране лесно да се ползват, но нашите управници са ги направили по отвратително начин да се ползват. Преди можеш тук да напишеш бенефициент и да избереш област и с покажи излизаш. Обаче сега вече не излиза. Ще ви демонстрирам даже. Ето търсим един Руслан само. Патарински, дето го разследвам от доста време. Цъквам и покажи. Ядем кой излезе. Излезе. Този път излезе. Защото съм положил и пощенския код. Значи да излезе. За да излезе, трябва и пощенски. Освен човека, който търси, трябва да знаете в кое село е регистриран обекта му. И в кое село му е регистрацията като земеделски производител, за да може да го откриете. Ако махнем пощенския код и напишем Руслан, всички руслановци в плеен да търсим, кой излиза? След като веднъж го намерим, излиза, значи. Добре. Нещо бъгаво има, повече. Търсим един Пламен Ловеч. Добре. Този път ме изненада, докато правя клипа. Някога не излиза. Понякога доста често. Много рядко излезе по бенефициент. Продължаваме да го търсим. Някой черта и някакъв имот. И ние се интересуваме кой го черта и този имот. И кой му взема субсидията в нашето землище. Или го пасат моите животни, па някой друг не мога да го заявявам аз като животновът, а го заявява някой друг. Как го откриваме кой е? Значи отиваме тук в публична карта, няма нужда да се влиза в акаунта. Публична карта и на правилни основания слагаме кадастрални имоти. Ето тук трябва да отметнем, за да отбележи номерата на кадастралните имоти и ето вече всеки имот. Всеки имот има номер. Да видим този имот, примерно, кой го чертай. Изглежда прекрасно, въпреки че добитък не стъпва там. За да го намерим, идваме тук на публична карта, на публични справки, че трябва още една страничка да отворим. Справка за заявени кадастрални имоти. И да напишем тук 0744. 052-001. Ей, кой ги чертай? Тия имоти ги чертай Маргарита Патаринска. Майка му на Руслан Патарински. Тъй, другия беше седния до него 62-1. 62-1. Тук ги чертай Маргарита Патаринска, Руслан Патарински, майка и дъщеря, без животни. От 20 за 21 година Руслан Патарински е имал 17 000 декара. За 22 аз му открих 5000, а те са сигурно повече. За 23-та заявява около 10 000 декара и е взел 370 000 субсидия. Ще ви покажа как стигаме от там. Така, виждаме ги тия Патарински.
и почваме да търсим къде са им животновъдните обекти. Значи сайта на БАБХ има регистри и по принцип тук с търсене, въпреки че знам номера на обекта на Патаринска, абсолютно нищо не излиза по номер на обект. Всъщност направено е ужасно. И двата обекта на Маргарита и Руслан вече ги няма в сайта, след разследването ми изчезнаха. И по принцип се търси тук в един регистър животновъдни обекти. Тук има една камара, сигурно над 50 вида на животновъдни обекти. Трябва да отиде точно в точното място. Значи ние го знаем, че гледал някога крави, за Патарински става дума. И търсим тук, обаче го няма. Търсим тук за овце, защото в последствие разбрахме, че има овце и там го няма. Та намерихме го ей тук. Ей тук го намерихме, написахме му номера. Ето номера на неговия обект. Штракваме, обаче нищо не излиза. Тъй, тук трябва да се измести. Отвратително е направен сайта на БАБХ. За да го откриете, трябва да напишете и мечка. И тогава да дадете търсене и пани излиза. В Мечка се оказа, че вече има само село Мечка, община Плевен. Има само два обекта, като един Зохлеви, другия, не знам, Заговеда. На Патарински обекти ги няма. Аз имам снимката обаче от преди седмица, когато го имаше две. Къде беше справката? Не е тук. Открихме имената и искаме да видим Руслан Патарински какви субсидии е взел за 23-та година, да кажем. Пишем тук Руслан. Тук избираме област Плевен и да видим колко руслановци има в Плевен. Странно проработи. Я да видим Патарински. Той излезе Патарински. Ето го Руслан Патарински за 23-та година. 23-та година е получил 370 хиляди субсидия с животновъден обект за две овце. Е имал на 1 февруари 23-та година в животновъден обект. Информацията е изчезна от сайта на БАБХ. Много ми е интересно по каква причина. Ще очакваме министър да отговори. Имаме още някои минути без запис. Това е Руслан. Е взел 370 хиляди субсидия. Като за СЕП е взел 200 хиляди. Демек е чертал около 10 хиляди декара. Там на зелените плащане още 140 хиляди за тия 10 хиляди декара. Тъй може да проверявате и да ползвате ценната информация, която се съдържа в справките на СЕУ. Надявам се, че клипчето ви е било полезно. Много важно. Значи не пишете двете имена. Руслан Патарински, да, може би това е била грешката. Патарински. Ако напишете, не изважда нищо, въпреки че му пишете всички имена. Защото... Да, точно така, сега се усетих, не е била грешката. Патарински. Защото две имената... Ето, и Патарински ни зася пък. Плевен. Патарински ни заем, Руслан. Направим да ни е гадно, да ни е трудно, да. Ето Руслан е в едната колонка. А Патарински е във втората колонка и прекалено много параметри дава и затова не ви изкарва нищо. Ако не знаете имената, всъщност ви имената на фирмата трябва да знаете. Имената на фирмата трябва да знаете от тук, като видите къде е чертано, всъщност от справката за имоти. Open Link. От тая справка за кадастър на имоти. От тук виждате имената